Здравейте, аз съм CodeGuy 101, тук до мен са Arda Poppy и Like Total Nick и днес ще правим един експеримент. Тук в тази, да я наречем клетка, сме затворили много слузести квадрати и Arda Poppy ще влезе в бой с тях на Survival с един диамантен меч, 4 ябълки от хубавите, 15 от обикновените и с един диамантен сет. Може да си сложиш сета. Така. И начало. Късмет. И това ни е клипа. Да видим дали ще може да ги убие или да оцелее поне. Умирайте, гадини! Ето го, сега ги маже. Меко казано. Има към 50% шанс да убие. Според мен нямам голем шанс, че го убият. Че ме убият. Ще убия? Може би трябваше да го пуснем с Iron Set, ама той много бързо, че му се щупи. Чека се найдем. И така той се бие. Правиме поредици. Няма да е единствения клип това. Ще имаме много клипове. Така. За сега изглежда се справя добре. Сега наделява. Наделява по някакъв начин. Яде ябълки. А защо си ги хабил толкова рано? Яде ги тия. От обикновените, не от хубавите. Ентетите. Хайде. За сега се справя. Но сета му не е вечен. Да. Има още малко. Разчупване на сета ми. Доста демидж му взимат, така че няма да е лесно да се справи. И явно експериментът ще се окаже в полза на слузестите топки. Топки ли са, кубове ли са, какви са? Блокове. Давай, Попи! Деве! Не съм поп. Не се знае. Знае се. Никога не се знае. Това е първата част на експерименти, ще правим много експерименти и в следващата част ще видите един от нас в същата клетка с битка, в битка с вещици. Ще видим дали ще потръгне. Но за сега е това. Вижда ли ми се или бутушките са му щупени? Не са му. Здрави са му. Все още. Сега ще държат миличките. Горкичките. Абе, не знам. Мисля, че ще успееш да ги еш. Давай. Арда, Попи. Как е сета? Зле, има още неколко. Но въпреки това Почти е на червено. Но въпреки това той ще успее да се справи. Но все пак не е лесно. Ако решите да го правите това, за да събирате слуз, ще ви трябва цял диамантен сет и то да го изхабите. Също в един от епизодите в една тясна клетка ще направим Lightner и ще го бием за адска звезда. Той е почти готов, приключва. Останаха малки купчета. Ще малко. Които нямат шанс срещу него. И тестът се оказа верен. И така разбрахме, че човек с тези неща за оцеляване може да оцелее в една клетка с доста слузести куба. Това е от нас. До другия път.